Това са първите по рода си проверки в организациите за колективно управление на права. Целта им действително беше да се провери начина на работа и най-вече съответствие с правилата за извършване на тази дейност. Може би е важно да кажем това, че организации за колективно управление на права са структуроопределящи звена в авторско-правната защита. Това не са просто сдружения на правоносители. Това е в много от случаите единствения начин да се уреждат, събират и разпределят възнаграждения. Затова тяхното присъствие на пазара е особено важно. Защитата, която им предоставя закона, е сериозна и контрола, на който подлежат, също не е малък. Това число по линия на Министерство на културата, като не пропускам, разбира се, и правомощието на самите правоносители, членове на тези сдружения, да наблюдават дейността им. В тази връзка в сдруженията има не само контролни, но и надзорни органи, годишни събрания, подробни отчети, отчети към нас, отчети към общите събрания. В този смисъл организация за колективно управление на права, така или иначе, подлежат на един сериозен постоянен мониторинг. По отношение на Министерство на културата, получиха се няколко сигнали за нередности в такива организации. И това беше повода да започнем одитните дейности. Пак казвам, за първи път се правят такива неща. Регулярни проверки в смисъл, който влагате в момента, не е извършван никога. Регулярни проверки по-скоро се извършват по отношение на използването на закрилени обекти на авторското право. Например, разпространението на радио-телевизионни програми, публичното изпълнение на музикални звукозаписи. Онова, за което непрекъснато пишем и в нашия сайт, проверките, които се извършват от инспекторите на Министерство на културата. Съответно, във връзка с тези проверки се налагат и санкции. По отношение на организация за колективно управление на права, проверките констатираха и нарушения, лоши практики. За всички тези нарушения са описани в съответните доклади. С тези заключения на Министерството са запознати съответно организации за колективно управление на права. В част от случаите са наложени и задължителни мерки, предписания, които да бъдат изпълнени, и мога да кажа, че те са и изпълнени. А какви бяха? Видовете нарушения са много, аз затова казвам и нарушения, и лоши практики, защото в определени случаи може да става въпрос, например, за забавяне на изплащането на събрани възнаграждения или за забавяне в разпределението на възнагражденията, което по-скоро е лоша практика. Имаше случаи, в които на сайтовете на организации за колективно управление на права липсваха списъци, задължителни по закон, с лицата, на които са разпределени, но не са изплатени възнаграждения, за да могат тия лица да се ориентират и да си съберат парите, да си ги поискат. Имаше и друг случай, имаше случай на надписване в определен окуп на правоносители, които нямат статут на правоносители. Те бяха вписани като правоносители, като за тях се разпределяха суми от ползвателите събрани, съответно неправомерно. Тази практика също беше пресечена. Най-общо този тип в момента мога да се сетя като нарушение.